Και тук започва не само с една година закъснение, а въобще за закъснение. Това е шампионката. Да. Победителката и миналата година и тази, Лиляна Левинска. Оценката на Никол 28,700. Това, което виждаме, че има малко по-ниска оценка за артистичност в сравнение с вчерашния ден. Да, и по-ниска оценка за артистичност от румънката Кристина Драган, както и за в трудността е по-ниска оценката на Никол. Така че второ място за момента за Никол Тодорова. Лидер продължава да бъде Кристина Драган. Остава да разберем Лиляна Левинска колко ще получи. И последна в този финал, Анна Мария Шатконин от Германия. Супервайзери на турнира са едни от най-добрите експерти на Международната федерация с първа категория, които имат огромен опит в съдействане по световни европейски първенства и олимпийски игри. Те са наши гости от Франция, госпожа Изабел Де Косио, Аржентина, господин Арио Миланезио и от Кипър, госпожа Евангелия Тракомити, които проследяват заедно с